Празничната седмица от Коледа до Нова година случаите на остри заразни заболявания бележат драстичен спад в Шуменска област. Регистрираните през периода болни са общо 42-ма при 110 за предходната седмица. Данните са от ежеседмичната справка на здравната инспекция. Общо 36-ма души са диагностицирани с остри респираторни заболявания и грип, срещу 88 седмица по-рано. COVID-инфекции са установени само при 3-ма души. В дните, в които децата бяха във ваканция, напълно е затихнало разпространението на скарлатина. Няма нито един случай. С варицела и ендероколит е регистриран по един пациент, сочи справката на РЗИ.